Не, така наляво зависи. Отляво може да се издава? Да. Ще пропусна това напълно. Седни трябва да долу, лекичко е така да намалим, плавно ще го следиш и справиш. Айде. И допускаш да. Когато искаш още по-бавничко да се движиш, трябва да се съединител, леко да отбираш спирачка. И справиш. И надясно ще продължим. Топ ли да го има? Като трябва. Значи малко по-влява така швин, тъй като тук е по-високо и може да опре до металната. Лекичко съединител, върти надясно, върти. Айде да. Леко си съединител. Да. И справи. Значи не си подава волана. Извиняй. Така правиш два пъти повече действия, отколкото си правилното завъртане. Както ми насочи, защото Да, от надясно. къде да го. Надясно сега. Как мигаш? Тъй като беше се завъртян волан, като изключи мигача, той се изключи. Ще променим маршрута, направо ще караме. Да. Давай втора. Значи импровизирай по цялата широчина на пътя, да заобикаляш. Няма значение дали си плътно вляво или плътно вляво. Гледай по-напред пътя и си направи някакво маршрутче, преди да си стигнала до някаква по-голяма изненада. Поглеждай в огледалата. Поглежда. Те са много. Съжалявам. Сега. Ще няма да дам да също. Сега е малко газ и вляво. Дай ляво вече. Ето да не изпревари само. Айде газ. Изключваме вече. Там. Така мисля, че тук е по-добре. Сега вече мога да се върнеш газ. Направо ли газ? Не. Тук вечер съм загубил. Наляво там след него. След него? Да. Има стоп. Добре. Сама за себе си, като стигнеш до стоп линията, трябва пак да спреш. Да почертаеш спреш. Доста си назад, защото като се махне, отиваш, спреш си пак на стопа и така вече изтегля, за да имаш видимост. Може да изключиш, да го той излезе. Ето тук се почертаваш спреш на това. И веднага стигне лекичко напред. Гледай в дясно. Интересно. Наляво, да? Малко кашка това. Има нужда на момента да се изтеглиш по-бързичко, за да не пречиш на останалите. Това си минеш нормално. Давай пред. В момента, в който установиш, че дясната лента е свободна за движение, се прибери в нея. Пак се наложи. Или са дясната лента сега? С мигач обаче. Да, нямаше какво. Мигачи не се правят, когато има колеса. Няма се трябва. Помня в ляво, то може да не е на аварийния, но да се дава мигачи. Ще се включва. Не, готово.
Виж се само лявата му страна и има два варианта. Или е с ляв мигач иска да излезе, или е на аварийния. Ако е на аварийния, лекичко ще го заобиколиш, пък в случая той е тъй. Нито мигачи му видя, нито колата не знам. Това означава, че погледът е много близко. Трябва винаги да дълбочина да гледаш. Няма нищо без да. Там очитанието има пресечки и закъснеш да го изключиш. Пак ляв мигаш, по-големи и така. Една го изключиш мигаш. Защото беше през началото. Да, не блокирано. Това да стъпне сега. Влизай в кръвото и посока добра ще изгледам. Намали постепенно сега. Да. Давай да мигаш. Плавничко спиране. Веднага първа. Бавничко ползи вътре. Не за да въртиш глава. Седмито. Айде газ. Сега лекче правя го да върти. И втора. Да. Значи това е център. Следващия изход на къде? Не виждам се тук. Добре. Наблюдава и пътната настилка в случая, както имаше шафта доста дълбока, да не влизаш в нея. В случай знаеш, че какво ми попречи да бия посоката. Колонката ли? Да. Значи, колкото по-нова ще караш за въдище, толкова по-лоша видимост има заради тези колонки. Това е един от най-големите недостатъци на новите коли. Между другото, тук от 4-5 часа насам ми попречи да бия. Съвсем сериозно. Преди това явно не съм плакал с да какво. Значи, но в момента правят кола, която тази колонка да бъде прозрачна. За да няма скриване на видимостта. И тази страна нито е автоматика наша, колонката е ужасна. Да, ти си казва. Лекичко намали, лекичко намали. Да видиш ли на номера му да пише такъв. Да, и тя е, че тази лента е само за надясно, и се отваря надясно и се отваря няма за направо в принцип. Тази за надясно, съседната е за наляво и се появява трета лента, която е за обратен завой. Не се отваря. С леки се намали, но мисли на втора, за да може, ако те се изтеглят на време, да се продължиш на това. Принципно си имаш лента и трябва да пееш плотно вдясно в нея. Тоест мога да видя. Плотно вдясно, да? И сега да си сляв мигаш да се случиш в другата лента. Ало? Идвам, да? След една минута. Газ. Изключвам мигача. Парното ставаше надясно. Спокойно, да. Тук се пара надясно. Да, втора, да. Да, на втора ми. Пускай плавничко се излиза. Какво била? Не те значава, ама ти си имаше лента, влез си в лентата. Айде сега сляв мигаш. Дай малко газ, тези да не подогонят. Дай малко газ. Изключвай мигач. Айде, интересно. Готово, да? Това е лента.
станеш да си видиш на паро? Седничи вода, седничи. Аз не седим много на първо. Добре. Да, сега се. С него седниш. И ти не намаля. Те ще намаля достатъчно. И така в дъното в ляво ще трябва. Моля? Дъното в ляво. Ами, Добре. Седи долу си. и какво да шути? Шути леко се лежа, леко обясни и става. Изпичи от скорост и спи се това. Ръчно? Силно леко.